придет весна. Не для меня дон разольется, там сердце девичье забьется в восторге чувств. Не для меня и сердце девичье забьется с восторгом чувств. Не для меня. Ще направя едно дълго клипче така от няколко песни, където съм си снимал. За свободу, за народ, резко. Я вижте откъде е опашката. 6 км имаме до Кръговото и оттам са още 10 км до моста. Затова дискордията влезна там в паркинга. А, май тръгнахме, бе. Какво тръгнахме? Напред всичко е спряло. Те
И затова спират всички, я правят пауза тук и... Само че аз искам да се прибера по-бързо, защото... Я не тронах и още веднъж, има ли друг вариант на тази песен? Ето път. Thank you.
спрехме. Вижте колко опашката от камиони. Дано влеземе нощта ска по некое време. Райдър, о, райдър, райдър, о, райдър, райдър, о, райдър, о, райдър. Оха. Ай, ландът. Ще взема хап на нещо, докато чакаме, че... Опашката е сериозна, много сериозна. Но тъй не безпокой ся. Вижте колко опашката. Така. Ние сме тук. Така, 1 километър имаше до кръговото. И наслужете го. Е до тук опашката, до от самата страна на, на Дунав. Вече на там. 10 километра ли са? Повече ли са? Оха. Ай, бандата. Ай, много весело и умната и така.